Три седмици след назначаването на служебното правителство и след поредицата уволнения, евродепутатите от ГЕРБ са сигнал до Европа. На заден план остана основната функция на правителството да подготви изборите. Затова искаме нашите колеги от Европейския парламент и Европейската комисия да имат представа какво се случва в България и с какви несвойствени неща се занимава това правителство. Това правителство всъщност наистина се превръща в предизборен щаб на президента, кандидат-президента Румен Радев. Особено внимание в писмото, изпратено до Брюксел, е отделено на действията на служебният вътрешен министър. Тръгна се занимава с несвойствени неща, разбутах службите, скандални назначения, скандално поведение на вътрешният министър, който особено с израза бивши хора така разгневи демократичната общност, защото това беше една директна препратка към отминали комунистически времена. В период на предсрочни избори политическият език е заменен с омраза и нападки, категорични са експертите. Ярък език на омраза. Това означава, че Комисията по дискриминацията би трябвало да се самосезира за Бойко Рашков. Затруднявам се да използвам понятието, господин. И това не е политика. Не е политика. Това е опит за овладяване на институциите на държавата без какъвто и да е елемент, на каквато и да е отговорност. Острите изказвания на силовия служебен министър бяха разкритикувани от анализаторите. Той си позволи да каже, че прокуратурата имала доверие от 5-6%. Много съжалявам, но е добре да се чете. Не е лошо да се чете. Дали сега ще кажем, че господин Радев не осъществява контрол или не носят отговорност, не е вярно. Господин Рашков няма имунитет и в този смисъл, ако някой прецени, че е извършил правонарушение, не е никакъв проблем срещу него да бъдат предприети съответните действия, предвидени в законите. За новините ОНР, Виктор Дремсизов.